Уважаеми колеги, наистина доживях да се срещна с нашите последователи в професионално отношение. Безкрайно благодаря на инициаторите на настоящото събиране и съм помолен от моят колега, годишен сътрудник, доцент Цветков, да го извините, защото той не е добре с състоянието си и не може да дойде, не може да присъства. От негово име също ви поздравявам. От мое име искам да ви кажа, годините минават неусетно, а пък наситен живот няма. Ето аз започнах от преди 2 дни 3, вече 87-та си година. Така че, въпреки нашата твърди, не твърди, а много отговорна работа, доживях до това време. Какво да ви кажа, излезе една книжка, аз много съжалявам, може би колегите ще издадат отново. Аз бях написал книга, която е своего рода автобиографичен очерк, озаглавена "Живот, отдаден за живота", защото ние наистина посрещаме живота, но ние едновременно с това и изпращаме живота. И то го казваме. Тази книга я държах, тя е написана преди 8 години. Мислех да се остане на близките, защото по принцип като че ли е своего рода така автобиографичен очерк. Но в нея има един раздел, който е посветен на моята дейност като човек, който е ръководил отделение в Кърджали, човек, който е бил години наред консултант на Харманли, Първомай, Пирдоп, на Трети градски родилен дом, тук, който сега вече го няма. И едновременно с това 20 години ръководя катедрата по обществена екология. В този период от 20 години при мен действително оформяха специалност много наши българи и 23 души чужденци. По мое време станаха 4 професори, доцентури. Едновременно с това, по мое време, разбира се, станаха промяни в дейността на катедрата. Тук е моя главен асистент сега, доскоро Пенчо Дилев. Той знае. Тук при колегите